Здравейте, деца! Сега ще играем нашата игра на покупки за храна. Да, сега ще я играем. Ето какво има вътре. Това са мъничките колички за покупки. Майя, вземи твоята. Така. Тази трябва да е моята, червената. Тези коли си имат имена. Тук в инструкциите. Значи, червената е бързата кола Спиди. Лиловата кола на Майя се казва модната кола. Модна. Жълтата кола на Марти е паловата кола. И синята кола на Вероника е усмихнатата кола. Тя дава много усмивки. Добре, аз съм най-бързата. Здравей, модна! Здравей, усмивка! Здравей, палавчо! Така, това е игра за маса, разбира се, защото се играе върху тази схема за играта. Началото е тук. Виждате, че това е големия магазин за покупки и ние трябва да събираме покупки с нашите колички. С какво още разполагаме? Имаме списък с покупки. Тук на този списък пише на английски, но всъщност не е важно, защото виждаме картинки и цветове. Тук имаме хлебни изделия, са в оранжево, млечни продукти и яйца са в синьо, розовото са плодове и зеленчуци и зеленото са останалите други продукти. Виждаме кутийка с напитки. Всеки си получава списъка с покупки в неговия цвят. Усмивка има синьо, Палавко има жълто, бързата количка има червено и модерната има лилаво. Така, тук в средата имаме купони. Знаете, че с купоните, това са купони за намаления или за някакви бонуси при пазаруване. Слагаме ги тук. Имаме също, ето ги покупките в тази кисика. Сега това, всеки ще получи покупките си, но няма да ги слага върху количката. Всеки получава по един хляб. Ето го хляба тук. Ние го слагаме в количката. Да, слагаме го на количката, защото той е най-масивен и държи всички останали покупки и ги правим на купчинка. И другите отиват тук. Всеки получава, аз ги изсипам, всеки да си вземе по една парченце от всяко. Няма аз да ги раздавам. Всеки да си вземе от всяка форма и от всеки цвят. Напитка имаме тук. Така, това. Яйца. Това са яйца. Кой не си е взел яйца? Марти. Марти не си е взел яйца. Пай. Кой не си е взел пай? Майя не си е взела пай. Сода. Точно така, Майя. Нареждаме ги върху цветовете си, върху списъка за храна. Хляба се слага върху количката и започваме играта. Липсва едно зелено парченце за мен. Благодаря. Аз го държах. Добре. Слагаме количките ето така в редичка, по реда в който ще играем. Започваме с най-младия участник Майя. Модната кола. След това минаваме с Палавко. И след това е усмивка и след това е Спиди, бързата кола. Така, имаме зарче. Къде е зарчето? Майя, хвърли зарчето, мила. Да видим какъв цвят ще падна. Розово. Пинк, точно така, розово. Майя отива с нейната кола на розовия цвят. Тук имаме картинка, Майя. Какво трябва да сложиш в количката си? Това е диня. Динята падна. Не, само едно. Само едно, мила. Само едно. Марти, хвърляй Зара. Марти, трябва да отидеш на жълтото. Да, тук и си изтегли купон, да видим какво пише. Жълтото получи жълтото. Да, на този купон дай мало да прочете. Пише го на английски. Спестете много. Добавете 2 зелени или 2 сини
покупки върху вашата количка. Choose. Добре, ти избираш 2 зелени или 2 сини, Марти. Сложи върху хляб. Me. Давай, Okay, давай. 2 сини. Слагай ги тук. Stars. Мляко, Марти се изба синьото мляко и яйцата. Марти, по-добре тук долу, за да не се съборят. Много е важно да са солидни. Добре. Сега Вероника наред. Хвърли Зара. Къде е Зарчето? You're gonna grow. Вероника има жълто. Сега, когато двете колички са на едно място, трябва да споделят Какво място. ако ти получиш жълт? Давай сега купон. Какво пише на този купон? Да вземеш 2 розови или 2 оранжеви. Окей, дай това. И какво избираш, Вероника? розови. Вероника слага 2 розови на нейната количка. Давай. Тук. Ти си синя. Усмивка е синя. Добре, сега аз хвърлям. И аз имам жълто. Три колички на едно и също място. На жълто. И аз изтеглям купон. Пип. Вземи нещо ефтино. Добави 2 сини или 2 розови. Окей, аз вземам 2 сини. Синьото ми е любим цвят. Ето мама е в синьо. Така, продължаваме с най-младия участник. Майя. Къде отиде картата? Може Мама е слага. Слагат се отдолу право. Жълто! Майя тегли купон. тук. Давай, Майя, да видим. Да, отиваш на жълто и стегляш купон. Нека да видим какво пише. Wait, can I read it? Натрупай нови бонуси. Добави 3 синьо, зелено или оранжево. Синьо, зелено или оранжево. Имаш право на 3 бройки покупки върху количката си. Това не е оранжево. Сега това е розово. Върни розовото. Имаш синьо и едно зелено. И оранжево имаш. Добре. Майя, ти си взела 4. Не. Трябва да сложиш 3. Едно зелено. Давай сега едно синьо. Дай оранжевото. Остави добре. Оранжево. Няма проблем. Край. Това е Майя. Върни това. Майя, да 3. Окей, Марти, хвърли. Ще си кажа какво правят, ако има количка тук и тук и една отиде отпред. Да, ще кажем бип. Така, Марти, как казваме това на български? Розово. Розово. Окей, Марти, кое беше твоята кола? Твоята кола. Давай сега на розовото. Okay, wait, 2 pinks? No, Не, one. само едно, мило. А сега бутни колата на розовото. Beep, beep. Beep, beep. Bye-bye. Чао. Линия. Окей, сега е ред на Вероника. Оранжево. Сега. Можеш да си сложиш оранжевото. Това е пай. И сега да отидеш на оранжево. Добре. Бип. Сега е ред. Oh, beep, beep. Аз имам жълто. Окей. Wait. Okay. Beep, beep. Hey, I forgot to say the rules. Забравили сме да кажем правилата. Кои са правилата, Марти? Ние играем по правилата. Okay. Продукта, от който и да е цвят, е моя купон. Супер! Мама слага едно... Чакай малко, да съм тук. Едно зелено, едно розово и едно оранжево. Така. Окей, продължаваме с Майя. Има купон! Окей, Май, давай, води количката на купона. If you get a coupon, then you have to go on here. No. Не, Марти, не е съвсем. Wait, if you... Трябва да попаднеш на зеленото и то ще те изстреля на каса. Окей, да видим какво казва. Половин цена! Супер! Добави 2 розови или зелени. Ти имаш едно розово и едно зелено. Значи, слагай. Ти кажа, дето, ако направи зелено, отиваш там, но това е ако имаш Ако всичко стигне, в да, количката. ако количката, ако е купила всички покупки от списъка и попадне на това място, отива зелено. на касите и може да изсипе количката и това Не, но дете ако имаш всичко или не, не си взема зелено, тогава трябва отново. Да, трябва да направиш нов кръг. Wait, Добре, Май по-добре го измести, тук ще падне. Mommy, there's a dead jar. Тук има щупен буркан с някакво желе. Да. And he's Ето dead. това.
Окей, Марти, твой ред. Какъв е цвета? Оранжево. Оранжево, Марти. Сложи оранжево в твоята количка, жълтата. Май. И сега мини на оранжевото място. Браво, Марти. А сега Вероника. Майя, ти почти си приключила с покупките. Давай зелено. От твоят списък Аз зелено. щях да взема. Не вземай, майка. Окей. Бип, бип. Окей, сега къде е зарчето? Благодаря, Майя. Жълто, мама, има късмет. Отивам на линия. зоната за намаления и казвам, това е страхотен бонус. Добави едно, от който и да е цвят. Окей, слагам зеленото. Моето беше бързата кола. Добре. Имаме линия. Да. Окей, сега е Майя. Да видим кой първи ще отиде на касите. Аз имам само едно в моя списък и Майя има само едно. Оранжево. Майя оранжево, отивай на Отново. оранжевото, Има- Майя. Майя води цялата колона. Over Давай, давай, не тук. На Майя следващото взема оранжево. много оранжеви. Давай, Много Майя. оранжеви. Още малко. Добави сега твоето оранжево. Така, какво става? О, Следващия път, ако Майя хвърли на синьо, Зелен. но тя вече си е взела всички покупки от списъка, просто си премества количката напред, без да добавя да. нищо. Но ако тя отиде на зелено, тя може Тук да вече, отиде. ако прескочи зеленото, трябва да направи нов кръг, без да Да, събира но ако никакви тя покупки. отиде на зелено, тя ще свърши Да. и може Марти, да хвърли. натисне това. Марти, Всичко да оранжево. падне. I don't have orange. Марти, нямаш оранжеви покупки, но ще се преместиш напред. Оранжево. О, Отиваш при Майя. Maya. Сега споделяте едно и също място в магазина но на Марти оранжево. няма. О, Сега си ти. Guys, о, мен. Марти, целта ти е да получиш купон, защото купона дава купон! привилегия. Окей, давай. Верон, стоп. Ето това беше мястото за купон. Прескочи го. Айде сега да видим какво пише на твоя купон. Добави един продукт, от който и да е цвят. Така пише. Отдяла. Искам синя. Добре. Синя. Зарчето къде е? Не знам. О, да. Оранжево. Не съм те настъпил. Отново оранжево. Така, аз отивам на оранжево, но аз нямам оранжеви продукти, така че нищо не добавям. Майя, това си ти. Аз имам само едно розово останало. Диня. Останало диня. I go there. Давай, Майя, хвърли да видим къде отиваш. Зелено. О, Жълто, Майя има купон. Сега, тя е свършила с покупките си. Когато попадне на мястото за купон, може има право да хвърли отново. Дали- Давай, Майя. Хвърли пак. Ей, тя какво? Майя е събрала всичките си покупки. Когато попаднеш на зоната жълтата за купон и нямаш повече покупки, имаш право да хвърлиш втори път. Ага. Майя, отново на купон отиваш. Давай купон. Купон. Окей, на зона купони. Ако и тя Ето, не прави вземи пак. зелено, тя Имаш право. Сега давай да хвърлиш още веднъж. Синьо. Майя преминава през касите и отива на синьо да направи още един кръг. Окей, Марти, ти Още си. един кръг. Давай, Марти. О, Какъв е твоят цвят? Оранжево. Марти, отиваш на оранжево. оранжевото тук. I'm Отново. going to there. Окей, продължаваме с I would Вероника. think I go. I would think I can stay near than I could go. О, оранжево. Окей, давай. Beep, beep. Имаш ли оранжеви покупки? Не. Нямаш. Добре. Имам синьо и зелено. Значи, аз съм късметлийка, имам пак купон. Добави две зелени, розови или оранжеви. Аз имам едно розово, слагам моя последен продукт. Сега е Майя. Отново е Майя. Майя, хвърли. These like weird again. Ами ти вече отмина касите, давай какъвто и да е цвят, няма О, значение. Добре, Майя, давай на зелено си. да. Сега Майя само обикаля, докато стигне отново до сино касите. тя точно започна. Да. Сега. Марти, твой ред. Мари? Хвърли. Okay. I hope I get green. Надяваш се на зелено. Zelena.
Жълто е по-добро от зелено, Марти. Давай. Аз ще На го купоните. прочета. Купон. Не, тук. О, верно. Извинявай, Марти. Аз ще ти го прочета. Може да сложиш синьо или Две оранж. сини или оранжеви. Той Няма, няма нито едното, няма. нито другото. Окей, продължаваме с Вероника. Това е добро. Купон. Давай сега тук си, да видим какво ти се пада. Ти имаш още покупки в списъка си. Добави едно, от който иде цвят. Добре. Това е добра сделка. Може би да... Сега аз имам роза. Оправи го. Аз отивам тук. Майя, твой ред. Ето. Браво, Майя. Хвърли отново. Моето е много нестабилно. Давай на Зелена. зелено си. Зелена. Мартин, твой ред. I'm almost close. Wait, if I get green, then I have to go back here? No. Ако си на зелено, не можеш да свършиш играта, не си събрал всички покупки. Марти, Продължаваш играта. Ако Марти отиде на зелено, ще отиде тук. Давай, Марти, трябва да си преместиш тук. Синя. Синьо. И Сега е нямаш Вероника. нищо. I didn't know that. Oh, I want this. Добре. Yeah. Oh. Ти си синьо. Yeah. Хайде сега. Още малко. Може би ще победя. Може би ще победиш, може би не. Какво пише? Да добавиш който иде цвят. Добре. Вероника приключи с нейните покупки. Сега трябва само да се изстреля към касите. Зелено. Зелено. Окей, сега е моя. Зелено. Аз имам зелено. Само, че аз още съм далеч от касите. Това не е вярното зелено. Майя? И тези са телефони. Майя, ти имаш? Отзад. Розово. Давай, Майя, розово. Майя, можеш ли да кажеш розово? Розово. Тук. Розово. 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 Окей, Мартин. I want this pink hair so funny. Розовата пантера. Пинко, розовата пантера. Оля, розовата пантера. Браво, Марти. Синя. Вау. Окей, Вероника, ти си. Харесва ми какво той направи тук. Зелен. Чао, чао. Вероника се изстрелва през касите. Можеш сега да освободиш покупките от количка. Тук. Чао, чао. Браво, Вероника, ти спечели. Къде е ченчето да ще... Ви искате ли да продължите? Имаме победител. Нека да видим кой втори ще си изплати покупките на касата. Продължаваме с мен. Добре, аз съм на зелена. Мама е следващата. Ето го е важното зелено място. My turn. Сега тук има едно бутонче за изстрелване на покупките. Ако беше в истинския живот, така ето го бутончето тук. Сега изстрелвам покупките. 1, 2, 3. Мама ги разпиля по земята. Нищо. Трябваше да покажа. Това беше зрелищно. Марти, помогни. Майя, къде е зарчето? Не знам. I got it. Майя трябва да Къде са другите неща? I don't know where's the milk. I got this. О, Марти, мерси. Аз ще видя... Хей, ще видя дали всичко... Да, провери дали има по две. Мама направи голяма бела, изсипа парченцата на земята и вероятно изгубихме нещо. Има синьо, да. Добре, давай, Зелено, Марти, да. ти си на оранжево. Оранжево, да. Окей, сега съм аз. Не, аз свърших играта, Майя. Синя. Само една Диня ли имаме? Да, само Марти и Майя играят. Айде сега можеш да изстреляш твоите покупки. Има само една. Браво, Майя. Под масата са памет. Браво. Марти, искаш ли да довършиш играта?